Здравейте! Талятеле с манатарки. Гледайте! Рецептата е за 2 порции и се приготвя много лесно. В тиган трябва да затопля зехтин и да сложа масло. Изсипвам малко чесън, дребно нарязан, и в случай използвам замразени манатарки. Оставям ги да се задушат за 10 на минути, след което посолявам и слагам нарязан магдanoz. Подправям с черен пипер и междувременно сварявам пастата. В края, след като сосът е готов, пастата се слага да поеме всички съставки. Сервираме и ако не спазваме поста, поръсваме с любимото сирене. Необятен е света на италианската паста. Наистина, само няколко продукта, но начина по който се готвят дава отличен и изключителен резултат. Буон апетито! До следващия път!